Намираме се в стопанството на Ради от Бургаско. Здрасти! Здрасти! Втори ден Ради жене с стритър Heather Shelburne XCV32. Тъкмо разтоварихме бункера и пуснахме таймера на часовника. Да видим за колко време ще напълним един бункер. Колко събира бункера? Знаеш ли? 7 тона и 700, 7 тона и 800. 700 нещо, да. И сега Ради ми разказа много интересни неща. Вчера колко е оженал, но ще го оставя той да обясни, доволен ли от Хедера, как се представя, как го вижда. И най-важното, първият ми въпрос, Ради, стърви ли той Shelburne? Няма пилейни при Shelburne. Аз много пъти съм ходил да гледам този хедер, да го наблюдавам при колеги как работи и що работи. И сега исках аз да се уверя с моя комбайн, на моите полета, как ще работи и аз да го карам. Вчера започнах до 11, докато го закачим, да се настроим машина, комбайна, ние да се настроим с тая машина да я караме, защото сме свикнали да караме с 3-4 км. Този хедер го карам в момента с 8,9 км върви комбайна. И в 11 почнах, с нощи спрях в 7. Бях поженал 450 декара за този период. 450 декара от 11 до 7, като имате на предвид, че вчера имах забавяне с транспорта, защото базата ми се намира след един ЖП прелез и точно вчера се наложи да го затварят по 20 минути, да правят някакви ремонти там, нещо обновявали. С обикновения хедер колко женеше на ден? Ами с обикновения хедер 300-320 декара с много зор, като почнеш от сутринта, вечер до късно, до 8, докато падне влагата, тя тук при нас пада влага, 8,5 вече е влажно при нас. Аз щях да питам, тук съм слушал, че от морето идва От морето влагата, да. Това с Shelburne също е много готино, защото сутринта започнах много рано. Тая сутрин започнах в 9 часа вече женех. С нашите хедери обикновените 9 часа няма как да почна да жена. Аз тук по-рано от 10 и нещо не може да влеем комбайните в полетата. Shelburne женах в 9 часа вече комбайната вървеше в полето. На втория ден, който жена. Наблюдавах го хедера, спирах, жена, спирам, проверявам след хедера, гледам, загуба няма след хедера. Като кажа няма никаква загуба да е паднало семи, зърно или нещо такова. На квадратен метър колко намираш? Ами... 200, 300, 500. Да. Една си идва на норма. Ако кажа, че не съм намерил нито едно, вчера и с моите служители обикаляхме, гледахме, на 3-4 пъти спирахме комбайна и слизахме да видим зад хедера дали има нещо, нямаше нищо. Никой пилейне няма от хедера. Гледахме в пожънатото, няма необрано зърно. Като погледнеш отстрани, малко странно се случва, така стои цяла сламата и стръкчета. И в първи момент си викаш, бре, то остава зърното на стъблото. Като отидем да разлющим, то няма никакво зърно по него. Само шлюпката си стои, което е много интересно. Забелязах го вчера, баща ми дойде при мен на комбайната и вика, какво правиш, какво жениш? Викам ми, жена ми, то всичко си остава право и като с хедер как върви. Така стои класа на това. Викам, ела да влем да видим. Влезе с мене вътре, почна да рови, да търси, да проверява шлюпки. Няма, всичко си е обрано, едно зърнце не може да намери. Ти от няколко години сееш с ялка Pierrot. Сега от комбайна, аз след малко ще обърна камерата да покажа
пътя. Как ти се вижда посева? Изравнен ли? Редовен ли е? Ами аз от 2005 година, Сашо, ти знаеш, се занимавам с нотил, ти ме запали по този нотил. 2020 година, 5 години. Да. Се запалях по този нотил. И първата година не бях сял с Пиеробон, после 4 години се е с Пиеробон. От 2 години вече имам Пиеробон, който е малко по-модерния с изместваща секция, както аз му казвам. Той не е по-модерния, от 6,30 на там се изместват при 5 метровата и при 3,80. Предния ред не се измества. Аз взех по-големия от си закупих. Посева ми е изравнен. Не съм виждал разлика в добива между предните години, когато орях, дискобах, валирах и така нататък. Се ли увеличи обаче? Даже малко се увеличи. Много ми се увеличи на свободното време и увеличи ми се това, че проблема с работната ръка набързо се оправяме сега. Да. Ако трябваше пак всичките трактори да са на полето, след комбайната да дискуваме, сега и гледам колегите, вършат с едни дискови брани. Какво правите, колеги? Запазваме влагата. При мен има кой да я пази, сега след Шелбърна, вече сламата си ме пази, няма да ме пази. Аз много се радвам, че успяхме да включим радио в графика и да го оставим за няколко дни Шелбърна, за да може да той по принцип планира следващата машина, която ще купи Шелбърн най-вероятно за следващата година. Но се радвам, че неговите полета вече са покрити, ще успява да си запазва още повече от влагата. Ти си се убедил в това, че трябва да е покривка. Да. Задължително трябва да имаме покривка. Ако правим технология и искаме да си пазим влагата и да... както всички наблюдаваме вече сезоните, какво става с времето, на 5-6 литра дъжд се радваме. Трябва да пазим тая влага може да я запазим с Шелбърна, когато нямаме пропиляване на сламата, не да мине сечката и като духне вятър да замине всичко във въздуха, да няма нищо. Вчера бяхме при един фермер, много интересен в Румъния. Той има 2 хедера, до година ще поръча още един. Той ни каза нещо много интересни неща, ще се сещам сега за едно. Каза, че той човек, който много чете, много се интересува, знае много добре английски, роди всякакви сайтове, гледа клипове с американски ноктилъри и казва, с изменението на климата и с този малък дъжд, това е бъдещето. Значи от тук нататък само високото стърнище може да ни помогне. Разкажи за рапицата, която насяти миналата година. Миналата година реших да пробвам да засея рапица. Не бях сял 2020 година. Преди това сеяхме всяка година рапица. 2020 година беше много суша. Никаква рапица, никаква пшеница, нищо не вземахме, докато преминах на нотила. Затова си поръчах и така сеялка Пиеробон, която е с изместваща секция и викам, ще пробвам да насея 150 декара, да видя как ще се представи сеялката директно, да я сея в стърнището, да няма обработка, да няма нищо. Всички знаем рапицата колко и се идри семената. Насях 150 декара, падна едно дъжденци 7-8 литра, отивам след 3-4 дена, та рапица се наредила. Няма пропуски, няма нищо. Звъня на един колега, викам, тя рапицата ми излязла, викам, знаеш колко хубаво наредена, без... той също работи така, директна сидба. И той ми вика, слушай, давах да вали, не се занимавай, сей още рапица. Викам, ще послушам, засях още 600 декара с ябълката Пиеробон и всичките ми рапици стана перфектна. Засяхме на 40 бройки. Така ми препоръчаха семинарската компания на 40 бройки да засеем и много добре се получи. Жънах рапица, над 400 кг. Да разкажем, само да поясним, предния ред, който се премества, това е единствено го има при Пиеробон сеялките. Когато той се премества и застава, получава се 5 см от задния ред. Реално ние от него го ползваме за торовнасяне. С предния ред внасяме тор. Да. На местото на затварящите колела на предния ред се слагат едни чистачи, ролклинери. Напълнихме ли блокиране? Аз така го пълня. На 3-4 ще може да го събира повече камиона. Да.
интересно, при Еробона точно тя измества с секция, защото, както каза Сашо, точно къде се затваряш чеколета, се слагат едни, аз им казвам, таралишки. Едни колелца. И тези колелца прочистят сламата, където минава диска да сеи рапицата. И става перфектно легло за рапицата. Полага се на еднаква дълбочина, няма едно нагоре, едно надолу. Третото не влязло, защото имало голямо стърнищи или голям растителен остатък. А тези колела точно пред диска изсяващия, който е на задната секция, почистват много добре. И задните дискови, които са точно изсяващите, вървят си в чистичко. И в рапицата, както ние търсим тая си идва, се получава перфектно. Всичката рапица, която е на сях, проверявах, гледах, всички семена си падаха на еднаква дълбочина. И така си излезе равномерно, няма едно нагоре, едно надолу. Кажи, какво ти бяха казали семенарската фирма, че ако са знаели, че всичко ще излезе, че ще да сложат бройките на 30? На 30, да, те увеличавали малко бройките и бяха малко, колегата от семинарската компания беше малко скептично настроен на 40 бройки. Викам, дай на 40, най-добри резултати имаме, нали, 100 малко бройки. И като дойде, после като излезе рапицата, вика, Нико, знаехме, че така ще излезе, щяхме да накараме на 30 да я засееш. Не ни трябва толкова много бройки, 40 и така нататък. Но много добре се представи сеялката. Тази година, миналата насях 700 декара. Тази планувам да засея над 1000. Ще я пробвам и сега рапица ще засея в ето това стърнище, което в момента женим с Шелбърн. Да видим как ще се представи, защото много колеги казват, че след такава жътва, нали, с стрипер хедери, трябва да се мине с валик, трябва да се мине с сечка. Аз ще пробвам така. Не, че трябва да се минава с валик и с сечка, но просто сеялката трябва да намерим правилната сеялка, която да го направи. Да. Пак ще внасяш също? Да, задължително се вкарвам с сеялката. Това е също голям плюс, че заедно с избата си вкарва метеорови. Вече всички виждаме метеоровите какви цени стигнаха. Скоро четах едно интервю на един колега, който казва, преди с 1 тон зърно скупувахме 1 тон тор, сега с 4 тона зърно скупуваме 1 тон тор, което трябва да и това да го мислим. Наполовина, откакто минах на тая технология и с тая сеялка, аз свалих торовата норма наполовина, с която председвено слагахме. Преди разхвърляхме по 20-25 кг площно. Сега слагам максимум 10-12 кг в реда и нещата ми се получават. Прави си каква скорост караме? Сега в момента караме с 8 и 7, 9. Е така навигацията може да погледнете, ако се вижда. Посева може да се види. Посева се вижда. Пшеницата е суфру, усилеста. Всички знаем с обикновените хедери усилеста пшеница как се жени. Една идея малко по-трудничко. От безусилеста, тук хедера се върви без никакъв проблем. Ясно. Заключение. Харесва ли ти Шелбърна? Какви са предимствата, които си разбрал? Шелбърна много ми хареса. Предимствата са много. Бърза жътва. Си прибираш парите от бързо си прибираме полите от полето, бързо може ли да кажем, че наистина все едно имаш два комбайна? Да. Задължително го казваме, защото сега часа е 2:30. Аз сутринта започнах, до момента съм на 420 декара, до момента съм ожънал 260 декара. Откакто съм почнал, 2:30 до 8. Днес ще карам по-докъсно. Няма да бързам да спирам.
ще ги стигна 500 няколко декара. Чудесно, това са... Другото е, както казваш ти, Сашо, два комбайна, забелязвам си горивото, страната беше 3 чертички надолу, сега ме е паднало 2 чертички, което аз с един резервоар само ще карам 3 дена. Колко натоварването на двигател ни го показва 75? 75, 76, 77, макс до 80% натоварване на двигател. Да. На тая скорост на 9 км, мисля, че е перфектно. Това е голямо предимство. Другото предимство, като говорим за предимствата на Shelburne, всички знаем времето как не изненадва, докато всичко е готино, може да се зададе облака, всичко е на нивата. С този Shelburne, като свършим работа за една седмица, при мен е договор, ще е толкова. За една седмица се прибирам продукцията, знаем и всичките, че колко по-рано приберем зърното, колкото добро качество, ще му търсим по-добра цена и така нататък. Точно така. Ами, чакай да покажем последно и да приключим с това видео. Ами, аз мисля, че няма нищо по-истинско от това реално в полето, в блока, човека, който използва хедера, да сподели и да каже мнение, той сам да си види, да се убеди и да ви разкаже. Всички митови и легенди, които се разнасят и се разказват за тази машина, и той я разказва предимно хора, които даже не са го виждали на живо. Хора, които даже не са дошли на полето да погледнат дали има зърно, дали няма зърно, просто решили, че това ръси, да. За тях това нещо не върши работа и почват да убеждават и да приказват навсякъде, че това не е хедер, че това ръси, че това не може да върви. Нали? Живеем вече в други времена, не караме още нивите, както бяха там другите комбайни без колоси, да, без кабини и така нататък, да са ги карали дядовците ни и бабите ни. Земеделието се измени много, технологията се измени много, за това, че бъдещето е в това, което правим в момента. Мисля, че това за финал е достатъчно. Аз нямам какво да кажа повече.